Шофьорите и пътуващите в различни части на Обединеното кралство са изправени пред нови предизвикателства предвид студеното време и минусовите температури. Властите удължиха жълтото предупреждение за опасност от снеговалежи и заледявания. Все още шофирането на места е доста опасно. Предупреждението важи за Уелс, части от Шотландия, Северна Ирландия и голяма част от Англия. Над 600 училища в Уест Мидландс и Уелс са затворени за втори ден. Децата използват времето, за да се пързалят и забавляват. Дълбокият студ остави хиляди домове без ток. Във вторник се съобщава за 220 домакинства, които нямат електричество в Уест Мидландс. ЖП транспорта във Великобритания също продължава да изпитва затруднения с закъснения и отложени пътувания. Три линии, както и влаковете на компанията Eurotunnel, съобщават за проблеми с придвижването, което налага пътниците да чакат с часове. Затова се препоръчва да не се пътува. От летищната управа на Хитроу в Лондон казват на пътниците да настоят на летището, ако полетът им е отменен, тъй като екипажите са освободени заради лошото време. Фериботите също се движат с закъснения. Очакванията са времето да се подобри още във вторник вечерта. Същевременно летище Завентайн в Брюксел и днес отмени основната част от ранните сутрешни полети заради зимната обстановка в Белгия. Летището от вчера остана затворено от сутринта, а в следобедните часове няколко самолета успяха да се приземят. Обилните снеговалежи парализираха и големи части от северна Франция в понеделник. Комбинацията от поледица и снежна покривка блокира десетки автомобили по северното френско крайбрежие. Циклонът Ана, който и причина за бедствената ситуация, сега се придвижва на изток. Във вторник се очакват бурни ветрове в Германия, Австрия и Полша. Поради тази причина и в трите държави е обявен червен код. В Швейцария пък най-високата степен за опасност е заради очакван обилен снеговалеж.